Как няма го снимам ти нещо, ферибота. Ай го тръгнахме. Айде, кораба тръгна. Айде. От кога го мечтах. Те голям кемпал, бе. Ако са... Чакай, ще захапи. Ще оцели. То се знае. То ти го прави постоянно. То не е голямо растението. Само внимавам да не са урасе някъде. Сега сме във водата. Его подводницата. Е там. Дето мога вътре да влезеш. Ето. А тя много моничка, това си малка, да? Малка, да. До музе. Не, към тут брак. Ще го цели. Течението го дърпа, виждаш как. Чеч, бързо, че ме е готино се. Айде, Билсов.